играме Roblox с Георг, с моят братовчет. Чекай да пущам. Зомбине! Какво превода видео? Кайф. Айде вземе кола, ке видиш що ке вземам. Сакаш, я ке вземам, ке може ли? Георг, я ке вземам. Добре. Я ти си вземам моя. Чекай, тая моя. Я ке те возим. Да найдеме куче. Чакай. Я ти вземам по-баба. Георг, я идам. Я ке ти кажем на колко куче чорам, я ке ти кажем. Ай, различно куке да живее. Не, уиста по-баба. Добро, ама трябва да ме направиш да можем унатре. Я чувам на куче 18 истото, ми се погоди. Ей, я ке биям спротив тебе. 2 скетча. Георг, иста куче ти живеем. Еве ми е. Ама не знаеш какво да ме направиш, какво да живеем с тебе. Знам. Да можеш ли ти да отключиш? Пречи на мене. Георг, ти колата, кай ке ти стоя? От има гража. Ай, Георг, нали има гража сега, какво че ти се бери комбинят? Марина, як ти си живеем от 2 скетча. Абе, Георг! Сега. По сега... Какво да ти правя? С мене. Айде тогава. Тогава шо ме викна. Георг, як ќе направим да можем у иста кутия да живеем? Добре. Ти си леле, знам, у кутията има мелулашки. Рувалица. Брат, ако сакам да излезем от комбито. По-добро. Брат. Едвай. Що сакаше? Да я заключим колата. Воде. Какво беше? Комбито. Як ќе излезем надвор? Към хаус контрол с нека ми седа вака. Георг, дека е за излование от двора? Е въглянко. Сега, брат, некој лезе, че я да заключим. Некој е мал, уплава блуза, ти ли си? Не. Уби го! А ти не смее никой да улава у нашата куча. Нели? Нели, брат. Аз заключено и не можем да излезем. Сега бе ке отключим, ке можем. Георг, дай малко да и поиграм футбол. Сега. Само да я разгледам кучето, бе. Баба ли? Там е за деца, къде ще влиза от тази соба. Нели? Това, брат. Има и риби и комплеце. Айде да видим. Я ке вземам топка, брат. Брат, дека са стварите тука. Докъде ги дава бомбата? Айде, из. Айде, футболска топка. И ако ти преко нас, то значи дека... Брат, има компютър много убав. Аз ке шутим. Брат, шутни си топка. Добре. Георг. Топката нека ни стои от двора. Имаме си топка футболска. Брат, що направи? Сакаш ли? Не! Георг, ке те убием сега. Не! Ке бегам. Дека. Чекай. Дека, горе се качи, гледам. Деко иде, бе, брат? Деко от двора ли уйде? Мога ти гледам на камерата. Дека може да биде. Сега куче со камера я провери. Тука е валека и бомбата ще беше нея тука, брат. Брат, сега ке те найдам, дека си. Що правиш? Нема да ти дам така обоята кутия. Извини.
Лицето е. Що? Извини се. Защо? Оти ми украде пари. По изтоко ще живеем, що има връзка. Бе, сега нямаме пари. Имам още. Ти, У мене ще. дека си. Защо? Но интересираме да се направим да можеш да отключуваш и заключуваш. Не знам. Ти видим на камерите. Ти те найде. Само ни 100 камери, аз. 3. Не е те видео на сите камери, я провери. Брат. Марин! Диското е отворено! Айде дойме! Айде! Айде ти ги го затворят. То ще вика да каза един... Чакай само да ти направим да можеш да заключуваш и отключуваш. Какво става? Айде! Отключи. Ей! Ай, чакай сега само да вземам нещо. Ай, ти ме вози! Ти може ли? Ти ме вози. Ей! Чакай я! Айде. Брат, сериозно, стварно отворено виде. И аз скивам слабо. Я имам црън конь. Виде! Декс. Браво. Ей, не можем да скокам с тротинет. И аз съм с коню на диското, брат. Брат, дека е музиката. Айде. Чекай, я. Я съм у диско. Брате, видя, бе. Не пукайте, бе! Пробай да се качи. Чекай, да. Играм я у Roblox. Ей, пари, Фала ще ми даде пари. Играм се. Им си пари. А сега ще да си купим нова облака. Не. Брат, да игра. Пудул там ще уби, брат. Що мисля, никой няма да уби, Ами как се забреше диското? О! Айде си имаме диското. Ей, ден с два е добро. Гледай. Гледай. Що правя? Я чо, я гледам. За другото. Топка! Георги, я чо да украдам пари. Снимай път я, ти предходното видео ти. Беше. Да. Ти само ти гледаш. Ти и 20-та ги вземе парите, брат. Брат, ви само топче сака, бе, чуй. Брат, брат, с топката. Тъй сака да ми вземе. Ти му намагите му. Георги, ти уйде ли от банката? Не. Я чу, ами ти украда. Ти видите, пец. Я ки си вземам ако тротинет за по за да отидем. Няу! Брат, види го в топузо. Георги, няма да му банката. Добро. Ако ти веке си, яке... За един сад ке затворя. То не е един сад, за една минута е то. Не ли, Георг? Да. Добре, за да не би предал игрите. Я идем у диското. Леле. У коя диско бе у банката? Я. Се нема много длъго да го правят и ке ми коче. Не ли? Кажете дека е много длъго правиш един сад, добро 57 минути и кочеш. И сто са не. Не оставяте много коче. То се Георги не коче. Георги, слушай ли ти то? Да. Я взема, брат, пари, бе, брат. Взема пари! Найк. Я си завърши работа. Брат. Ей, това се прави.
Брат, що има тука? Брат, пожари на това улица. Сериозно? Не ика ми опожари. Айде до авиона! Чакай сега само си вземам нещо. Я ти amo авиона ке те... Я ти amo авиона. Ке те чекам там. Я ти amo авиона, Георги. Ти одиш? Я идем. Я там Аз ке те съм чекам. облечен како taj što voze avion. А я съм ютубер. Ти шо си? Не, я не съм ставил. Я нищо не, ти нищо не си. Ти отворя Да. вратата. Брат, дека иде авион? Я го я. Не те ни. Ти ли си? Гледаш како пилот съм облечен. Абе, шо съм... Брат! Не, брат, не те боля ногата, шо си с това возиш? Оти ме боли ногата. А шо ако се спущам с ова? С кое? С ова количката. 3, Два. Ева, спущам се с количката. Брат! Я те гледам, ти гледаш ли ме? Не, Позади тебе съм, завърти се. не те гледам, брат. Брат, ти иде на края на света. И аз те... Брат... Леле, мое игралище го знам. Брат, помина авион. Еба, игралището! Кажа ли ти? Сакаш ли футбол? На пенали. Сакаш ли Да, футбол на айде. пенали? Айде. Айде, стани от ти, ки ти дам гол, я. Брат, има у мене топка, не ти Брат, дам с гол. ова е по-лесно. Брат, я ти взема, айде, ки ти дам гол. Дой тук, да ти дам. Ама аз съм кай школското игралище. Па даде во школското и аз. Йорк, оди там, брат, оди да браниш, брат. Оди да браниш, ки ти давам пенали. Еден пенал. Сакаш ли? Айде. Сега да видим колко ти бием добър. Кой знае, може няма. Гол. Брат, шо? Не можем да шутираме. Брат, аутски са дес. Аут! Не аут. Не ми давай не. Гол ки ми дай, гол. Брат, аутки се. Шо има в школата, бе, брат? Дай да видиш. Ще ти дам гол. Няма шанси да ти дам гол, но тъжно. Брат, шо има в школата, бе, брат? Забава. Шо е това, брат? Школо ли, шо ли? Да, стварно. Забава е, бе. Шо аутки ще Ева, можем да биеме студенти. гълнейки. Шо, брат, можем да отворим. Брат, я не съм студент, аз съм ютубър и кой ще може. Брат, шо лайк. И шо сега така, има и... Брат, си изгубен. Нема, бе. Чакай само да направим нещо. Де е, брат? Бегам ти. Брат, за топка видиш. Ме дома. Сякаш? Дома. Ай. Валя тука. Я мислам дека на вас страна, не на вас. Брат, дека ни домата на нас? Чекай, нещо не иде! Дой да видиш. Шо е до школата?
школото, значи. Дой да видиш. Дой до мене на школото сум, брат. Дой да видиш шо има, бе. Шо е, Влади? Чудо се. Абе, извини, бе, брат. Шо е, Влади? Вече. Брат, сакам да излезам. От количката? Отвори ги, Брат, брат. гледате много си далеко, бе, брат. Гледате, гледаш ли ме? Не, той е топка, бе, брат. Той е топка. Георги, гледай, не мога, брат. Нема да те чекам. Дека си. Да видим някой да нема, брат. Има девойче пред кутията, виде на камерите. Ще ни звоня, ние не сме дома. Идам да го убием, я. Сакаш ли? Я, съм виша тука. Я идам да го убием, девойчето. Сакаш ли? Да. Чекай пред кутията да се телепортира. Брат, има кутия на главата. Да. И я видя на камерата. Я на камерата видя. Брат, я те отвори. Я го уби. Не, ти сме! Убиваме луѓето ми, обиде камерата, што ме убави, брат! Георг, знаеш ли тук? Айде да ме искай собата на децата. Еве ги рибичките. Оу, брат, како изгледа отвътре. Айде да го завършим видеото. Ajde. Веримоци, тук можем да станем ovo video, vidite ako me vi je predolgo, ti je ovako, ti mi koči mnogo zato, nećem da mi koči, zato nema da go pravim predolgo i čao!